Стартовият размер на бюджет 2021 година е 112,8 милиона лева. Увеличени са средствата за всички основни функции. Най-голям е ръстът за образование, благоустрояване, строителство и екология, както и социални дейности, здравеопазване, култура и туризъм. Акцент остава до финансирането на социално значими обществени дейности, като издръжка на детски градини, детски ясли, домашен социален патронаж, физическа култура и спорт. Запазват се нивата на местните данъци и таксата за битови отпадъци. Около 26,7 милиона лева са планираните местни данъчни и неданъчни приходи. Инвестиционната програма е в размер на 33 милиона лева. 81% от финансирането вече е обезпечено, 70% от обектите в нея са инфраструктурни. Близо 950 хиляди лева са предвидени за облагородяване на населените места в общината.